Какво е навикът? Това е излишен набор от излишни емоции и навици, които се придобиват чрез повторение. Навикът е нещо, което сме правили толкова много пъти, че тялото ни вече знае точно и как да го направи по-добре от преди. Хората се събуждат сутрин и започват да мислят за проблемите си. Тези проблеми са верига от спомени. И всеки един от тези спомени е свързан с някакви хора в определените моменти. Замислете се и вижте какво са за вас емоциите и какво са спомените. Това е един запис от миналото и в момента, в който хората започнат деня си, те вече мислят за миналото. Зад всеки един от тези спомени има емоции. Емоциите са крайният продукт от миналите преживявания. Така че в момента, в който се припомнят, те ви напомнят за проблемите си. Започвате да се чувствате тъжни. Започвате да влизате в тази ситуация на спомена. Разбира се, много често се изпитва и болката. Затова в началото аз се дадох тази матрица, която често ще я виждате в този момент на говоренето ми, през цялото време на обяснението какво е навика. И я наблюдавайте тази матрица. Тя е много полезна. Това е здравата матрица. И наблюдавайки я, вие всъщност пренасяте трептенията във всяка клетка на вашето тяло. И така продължаваме. Това как мислите и как се чувствате създава вашето състояние на съществуване. Така че цялото състояние на човека, още от началото на деня, какво става? Изглежда, че е в миналото. Събуждаме се и мислейки за тези емоции, вие директно сте в миналото. Да, аз от време на време ще бъда тук с матрицата. Затова, ако вярвате, че вашите мисли имат нещо общо с вашата съдба и не може да мислите в момента както се чувствате или чувствата са се превърнали в средство за мислене, то самото определение на емоциите ние мислим в миналото. И в по-голямата си част ще продължим да създаваме какво? Абсолютно същия живот. Какво правиме сутрин? Грабваме телефона, проверяваме WhatsApp, Facebook, снимаме се, пускаме снимки в Instagram или в Facebook. Всичките тези действия още от сутринта с това публикуване в Facebook, в Twitter или правене в един профил в Instagram. И като че ли в този момент ние се чувстваме свързани към всичко, което е известно вече. И си мислим, че точно това е нашата връзка с околния свят, разбира се. Дишайте дълбоко, издишайте. Отработваме нещата всеки ден по един и същи начин. Какво правим? Ставаме, банята, тоалет, пиеме кафе, обличаме се, тръгваме за работа и сме в една и съща
ситуация всеки ден. Всеки ден преминава по един и същи начин за нас. И то много познат. Правиме едни и същи неща, виждаме едни и същи хора, които натискат абсолютно едни и същи емоционални бутони и това се превръща в една рутина. Загубили сме като че ли свободната роля в цялата тази програма. Чувстваме се наистина в един невероятно строен ред, който протича по време на нашето ежедневие. Така че, когато дойде време за промяна, излишъкът от всичко това се превръща в подсъзнателна програма. И когато станем на 35 години, 90% от това, което сме, е запаметен набор от емоционални реакции, несъзнателни навици, абсолютно нагласи, вярвания, възприятия, които функционират като компютърна програма в нас. И човек може да каже с тия 5% де-факто от съзнанието си, искам да бъда здрав, искам да бъда щастлив, искам да бъда свободен. Но тялото вече работи на съвсем друг режим, т.е. на съвсем друга подсъзнателна програма. Тогава въпросът е как да направим тези промени. Трябва да преминеме отвъд тази съпротива, която имаме в нас. Защото много хора се страхуват от промяната. Защото това, което разделя съзнателният ум от подсъзнателния ум, е аналитичното мислене. Точно това аналитично мислене де-факто са всичките тези мисловни модели и медитации, които правим. Ролята на медитацията. Защото може да научиме всичко това чрез практика. Как да променяме мозъчните си вълни, как да ги забавиме, как да ги направиме всички тези промени, за да влезнат в операционната система и оттам да се направят важните промени. Повечето хора чакат да се случи някоя криза, нещо лошо да се случи, болест, диагноза, някаква трагедия, за да решат да започнат тази промяна. Но има едно послание. Защо да чакате да се научите и да се промените в състоянието на болка и на страдания, като може наистина да се научите да се промените в едно състояние на радост, на състояние на вдъхновение, защото колкото по-силна е реакцията, емоционалната, толкова по-бързо ще станат и тези промени, разбира се. О, Джаки, здравей! Замислете се върху всичко това, направете си изводите за вас. Не дейте да чакате тежко преживяване. Емоционалният коефициент се определя от това каква емоция сте изживели в този момент. Айде, ела. Айде, настани се тук. И точно този емоционален коефициент, колкото е по-висок, толкова по-бързо става тази промяна. Защото много хора се страхуват точно от това. В момента, в който мозъкът насочи цялото си внимание към причината, която ви е засекла по някакъв начин, тогава се прави една моментна снимка. Както штракате, едно време имаше едни апарати, с които правеше штрак, а сега много е слаб звука, когато правим снимки. Точно това снимане на този момент е много важен. И на ретритите аз уча участниците да наблюдават картините по време на медитацията и да точно така, штрак, да заснимат този момент, който разбира се, после се превръща в памет.
Това е паметта. Така че дългосрочните спомени се създават от много силни емоционални преживявания. Значи има хора, които казват, че това се го спомнят, когато са били на 3 или на 4 години. Вие представяте ли си колко силна трябва да е тази емоция, за да се запази толкова дългосрочно във вас? И точно това е коефициентът на силната емоция. От време на време ще включвам матрицата. Благодаря ви за сърцата. Ето, наблюдавайте. Аз, разбира се, ще говоря. Това още веднъж за тези, които са се включили по-късно. Това е моделът на здравата клетка. И когато вие наблюдавате това, вие де-факто предавате тази вибрация на здравата клетка в вашите клетки. Наблюдавайте спокойно, отпуснете се. Хората мислят неврологично в цялата тази верига на проследяване и те смятат, че не могат да контролират емоционалните си реакции, обаче се оказва, че ако отдадете воля на тази емоционална реакция, вие ще направите един рефрактерен момент или отфракция. Нарича се настроение. Ако поддържате същата емоционална реакция в продължение на седмици, тогава това се нарича памет. А ако поддържате на години, вече е личностна черта. И така, за да се научите как да се справите с тези емоционални реакции, това място точно се нарича промяна. Тези от вас, които тази вечер ще имаме една работна сесия за справяне с горещите вълни, ще наблюдаваме отново, но много по-дълго, движението на тази матрица и изобщо самолечението, както аз го наричам. Хората си припомнят определени събития във връзка с емоцията. Значи, ако се случи нещо, което да изпитате емоции, ви веднага ще се върнете към този спомен, който е предизвикал абсолютно същата емоция в този момент. Тук мога да се спра на хормоните на стреса. Много от вас казват, аз съм в стрес, трябва да се предпазим от стреса и така нататък, но дали това е правилното решение? Разбира се, това се пази като памет, за да може да се справите с ситуацията. Тоест, ако отново се случи тази ситуация, да знаете как да излезнете по-бързо от нея. Затова се изпитват тези ситуация. В нашия живот искам да ви кажа, че 70% ние сме в стрес. 70% от нашия живот ние сме в стрес. Опасното е тогава, когато стреса се превърне в хроничен стрес. И това всеки го е учил в училище. Разбира се, за стрес и за дистрес. Радвам се за всички, които участват. Мали, здравей! Йорданка, здравей! Много е хубаво това видео, прекрасно е. И знаете ли, много често при мене има хора, които идват с оплакване, паническа атака. Какво е паническата атака? Паническата атака е едно натрупване точно на тези ситуации в стрес, които не се изчистват и тя дори идва без ние да сме пожелали. Защо? Защото тази ситуация вече на паника е програмирана в нас самите. И когато тя не се изчисти, точно благодарение на този стрес, се появява и паническата атака.
Има пък други случаи, когато хората се пристрастяват към прилива на тези емоции. В един момент те са се чувствали много щастливи и следваща ситуация, те просто желаят да изпитат тази емоция, за да бъдат в прилива. По някой път те използват проблемите и някакви условия в живота си точно, за да потвърдят самите собствени ограничения. За да могат поне да почувстват нещо. Всеки път, когато се спомняте събитието, вие произвеждате абсолютно същата химия в мозъка и в тялото. Само се спомнете ситуации, в които сте изпитали страх, започва да ви боли стомах, по някой път се получава разстройство. Много са нещата, които са свързани с определен страх. И понякога, като че ли ние искаме да си ги докажем сами на себе си, и те са абсолютно едни и същи емоции в цялата ситуация, която уж наново преживяваме. Точно в този момент аз искам тук да спомена понятието емоционален подпис. Понятие емоционален подпис, което ние много често изпращаме към нашето тяло. Страх от промяната. Страх не е да променим мисленето. Но какво става? Не можеш да постигнеш нови резултати чрез старо мислене. Няма как да стане. И точно този подпис ние постоянно го изпращаме към себе си, за да може да докажем уж, че ние контролираме ситуацията. Ето тук може да се замислите какъв е изводът. Нашето тяло е нашия подсъзнателен ум. И то не знае разликата между преживяване, то, което преживява емоцията, и емоцията, която ние създаваме чрез нашата мисъл. Така че тялото вярва, че живее в същото минало и преживяване 24 часа на ден, 27 дни, 365 дни в годината. И когато тези емоции влияят над нашите проблеми, същите тези мисли създават емоции, същите тези емоции пък влияят на нашите мисли. Тогава цялото състояние на съществуване на човека е в миналото. Най-трудната част от промяната е да направим същия избор, какъвто сме направили предишния ден. Как искаме тогава да стане тази промяна? Как ще стане? Няма как да стане. Просто няма как. И знаете ли, точно в момента, в който решите да направите някакъв различен избор от този, пригответе се, защото ще се почувствате много неудобно. Ще ви се стори непознато. Имате някаква мисъл, програмата се задейства, но емоцията е тази, която следва мисълта. Ако имаме страшна мисъл, ще почувстваме безпокойство. И в момента, в който почувстваме безпокойство, мозъкът ни се свързва с тялото ни и казва: да, вие сте разтревожена. Тогава започвате да мислите за повече съответстващи мисли, равни на това как се чувствам аз. И излишъкът от този цикъл обуславя тялото да се превърне в ум. И сега, когато е дошло време за промяната, човека прави първата стъпка, която де-факто е този различен избор. И изведнъж не се чувства по същият начин. Замисля се. Но тялото казва: искам да се върна на тази позната територия. И започва да влияе на ума и казва: започни от утре. Приличаш толкова много на майка си, никога не можеш да се промениш. Това няма да проработи за теб. Това не ми се струва правилно. И така,
ако отговорите на тази мисъл, сякаш е истина, същата мисъл ще доведе до абсолютно същият избор, ще доведе до там до същото поведение, което ще доведе и до същото преживяване. И разбира се, до същата емоция накрая. Вашето тяло е вашият подсъзнателен ум и в известен смисъл, ако започнете да мислите за някакъв бъдещ, дори най-лош сценарий, който се измисля веднага в ума и започвате да усещате емоцията от това събитие, вашето тяло няма да знае разликата между събитието, което се случва във вашия външен свят и което създавате само чрез емоцията или мисълта. Затова повечето хора непрекъснато затвърждават своите емоционални състояния. Те не мърдат. Аз съм в депресия, аз съм в депресия, аз съм в депресия. И аз казвам, добре, включи хипотеза номер 2, която е абсолютно обратна на хипотеза номер 1. Например, аз съм неуспешна. Аз съм неуспешна. Точно за това, което ви говорих преди малко. Аз съм неуспешна. Аз никога няма да бъда успешна. Аз съм буклук. Нищо не става в мен. Разбира се, тия думи са чути в миналото, в детството и така нататък. Някой роднина може би да ги е казал. И аз казвам, добре, включи хипотеза номер 2, която е точно обратното на хипотеза номер 1. Какво трябва? Трябва да го помислим, трябва да приемем тази промяна на нашата мисъл. Обаче, тук седи ето този пазач и казва, я от утре се промени. Приличаш толкова много на майка си, няма да се чувстваш толкова добре. И хипотеза номер 2, естествено, и се приема. А виждате ли какво трябва? Само трябва да променим мисълта, оттам емоцията. И какво се оказва? Оказва се заключена врата. И този ключ, ако не го намерим, да отворим тази врата, нищо няма да стане. Така, още малко ще ви дам матрицата. Наблюдавайте спокойно. Ако дойде време, или като дойде време да се откажете от тази емоция, какъвто беше примера, аз съм неуспешна. В този момент емоцията каква е? Безнадежност, тъжна сте, не може да мислите за нищо оптимистично. И ми казва, да бе, знаеш, аз наистина искам да го направя, обаче не знам как да го направя. А всъщност тялото е по-силно от умът в този момент, защото просто така работи този механизъм. И вместо да ви е слуга, тялото ви се превръща в господар и човекът внезапно, щом стъпи в тази неизвестност, защото всяко ново нещо, всяка промяна е нещо неизвестно и когато човека стъпи в тази неизвестност, започва да се връща към страданието, започва да се връща в негативните емоции, да казва, да, аз заслужавам да съм в апатия, аз заслужавам да съм неуспешна. Виждате ли колко е силно това? И в този момент наистина да бъдеш в това неизвестно, в тази сигурност е буквално страшно за някои хора. Докато други, които имам студенти в моите обучения, те се втурват с абсолютно безстрашие и смелост в новата ситуация. В това неизвестно. И точно там, в неизвестното, те създават новите невронни връзки и вместо едно тъжно изкапано минало, вече мислите им се превръщат в една уникална карта на бъдещето. И те се отдъхват в този момент. Защото знаят, че победата е тяхна. Но има хора, които се чувстват в опасност в това ново поле, когато стъпят на несигурност. И това ги връща отново. Неизвестното винаги е несигурно. И има този момент, че може да се предскаже това бъдеще. Тоест, най-добрият начин да се предскаже това бъдеще е какво? Да се създаде не от известното, а от неизвестното. Какви мисли
искаме да вкараме тук, какво поведение искаме да демонстрираме. Точно за един ден. И това се репетира. Репетира се. Затворете очи и репетирайте. Нищо не ви коства. Действието е това, което искаме. И аз казвам, добре, щом думите за тебе са нищо, защото някои хора ми казват, да стига с тия думи, какво са тия думи и така нататък. И аз казвам, добре, хайде, кажи прощавам. Кажи отутре аз приемам хипотеза номер 2. А какво става? Не я приемам. Защо? Защото се оказва думите и мисленето, че не са толкова лесни. И тогава какво идва? Какъв момент идва тогава? Може ли да се сетите за кой момент става въпрос? Че мозъкът не знае разликата между това, което си представяме и това, което сме преживели в миналото. Опа! Вижте колко е хубаво. Той няма тази представа. Затова тогава какво почваме? Започваме да инсталираме тази нова връзка. Може да се каже неврологичен хардуер. И почваме да си представяме, почваме да го инсталираме в нашите мисли. Точно като децата, като една забавна детска игра. И дори това не се приема. И аз казвам, представяйте си. За някои визуализацията е нещо много трудно. Не е верно. Визуализацията е наистина много приятно нещо, но то трябва да се работи. То трябва да се развива, не става ей така, хайде. В някои случаи, когато вече представите ни са толкова чести, толкова много, мозъкът ги приема действително като настояще. И точно това предизвиква промяната и тайната, книгата Тайната. Книгата Тайната много хора са е чели, но тя е само едно, едно опътване към това как работи закона на вибрацията. Който не знае закона на вибрацията, ако ще и 1000 пъти да прочете книгата Тайната, нищо не може да се постигне по този начин. Затворете очи сега, направете едно упражнение, затворете очи и си представете нова ситуация за вас. Разбира се, не се чувствате в зоната на комфорт с нещо. И сега затворете очи и си представете новата действителност, новата реалност. За кой е трудно? Напишете ви плюс, за който е трудно. Със сигурност ще има за хора, които е трудно. Изведнъж това подсъзнание не е запис, както ви казах и преди в миналото, а става вече с тая нова представа една карта на бъдещето. Това е много важно да се осъзнае. И вие виждате, че аз поставям теми за безсънието, за отслабването с помощта на мисълта и така нататък. Във всичките тези работни сесии ние наблюдаваме ето това видео. Ето днес ще работя срещу горещи вълни по време на менопауза и по време на наблюдаването на тази матрица, или много от моите ученици имат в къщи тази матрица и наблюдават, става точно това репрограмиране, което се извършва и за което да говоря в този момент. Гери, пишеш някакъв коментар, обаче е много дълъг. Значи, ето ви повторението или науката Neuroplasticity. И защо не с тази нова представа, с това ново медитиране, въображение, да започнем да се държим като един нов човек. Например, за отслабването аз имам голям успех с една жена, която си представи, че е отслабнала с 10 кг.
Свържете емоцията. Как ще се чувствате, когато сте свалили тези 10 кг? И започнете да изживявате точно тази емоция. И ще се върнете на това, което ви казах преди няколко минути, че точно емоцията е тази, която променя, деинсталира погрешните и стари програми в подсъзнанието. И затова ви казах, дайте си хипотеза номер 2, която е обратната на хипотеза номер 1, с която не сте съгласни, и изживейте как се чувствате тогава в хипотеза номер 2. Мисля, че най-трудната част е да научим тялото си емоционално. Какво ще бъде чувството в бъдещето преди действителното преживяване? Какво означава това? Като че ли нямате търпение успехът ви да ви накара да се чувствате уникално. Нямате търпение богатството ви да се накарате в изобилие. Нямате търпение новата ви връзка да ви накара да се почувствате обичана. Или изцелението, ако сте болен, да ви накара да се почувствате цялостно, да ви накара да се почувствате здрав. Винаги чакаме нещо да се случи извън нас. Винаги очакваме това. А никой не си представя, че това потенциал, както и съм го написала в книгата Отключи енергийния си потенциал, в която книга съм дала 8 уникални модела за самолечение. Почувствайте го това. Защо чакате някой отвън нещо да направи за вас? И аз казвам, аз ще ви покажа пътя, по който да вървите, но вие ще го извървите. Вие трябва да сте там. Вие трябва да наблюдавате тая матрица. Вие трябва да действате. Вие трябва да се представите. Вие трябва да включите въображението. Вие трябва да се почувствате в тая емоция. Аз не мога заради вас да отида във вашите глави, във вашите умове и да се почувствам по този начин. Няма как да стане. Така че това, което вие правите за вашето, е вашето действие. А не някой да ми казва, нищо не мога да направя. Кажи ми как да го направя. Аз не съм в твоята глава. Ти трябва да вземеш решението за тази промяна. Аз няма как да взема това решение. Който вземе решение и е дошъл при мен, всеки има резултат. Но не мога аз да влезна в ума на хората и да се правя каквото си искам. Това няма как да стане. Значи вие трябва 50% да промените с хипотеза номер 1, с хипотеза номер 2 и тогава вече аз си върша моята работа. Вижте колко е интересно. Айде пак ще. От време на време включвам матрицата. Наблюдавайте спокойно. Пийте вода, които имат до себе си вода. Повечето хора, знаете ли какво правят? Целият им живот е в липса. Целият им живот е в липса. Защо? Защото те не разрешават на себе си да се променят. В момента, в който започнете да се чувствате изобилно, вие генерирате богатство. В момента, в който сте овластени и го почувствате, вие започвате да пристъпвате към своят успех, към своите малки победи. Когато започнете да се чувствате цялостни, скъпи мои, тогава започва вашето изцеление. Ако искате, пишете ми. Ще ви оставя само матрицата, без да ме гледате мен. То мен сте ме виждали. Когато обичате себе си и обичате целия живот, вие създавате такъв живот, причинявайки наистина този ефект. Здравче, здравей, ради, здравей! Вие ставате създател на своя свят и разбирате, че вашето мислене, усещането ви променят резултата в живота ви. Това е целта. Да променим резултата. Защото нашата лична реалност създава и наистина създава и моята личност. Тази среда около мен ме кара да се чувствам точно по начина, по който аз искам да се чувствам. Всяко преживяване има неврологична мрежа в мозъка. Всяко преживяване, което имате с всеки човек, поражда емоция. И някои хора ще използват
шефа си, за да потвърдя тази пристрастеност към някаква оценка, ще използват кой или не, за да докажат своята омраза. Просто те се нуждаят от този външен свят, за да почувстват нещо. А за да ги променят тях, те трябва да бъдат по-велики от тяхната среда, от условията в тази среда. Средата е много съблазнителна, скъпи хора. Защо медитацията е инструмента към всичките тези неща? Хайде да затворим очи, затворете ги. Нека да се изключим от външната среда. Ето, сега имате възможността да слушате тази честота, да наблюдавате от време на време матрицата. Какво става по време на медитация? И защо някои си мислят, че медитацията пък е толкова сложно нещо, аз не мога да разбера. Просто се изключват много неща от сетивата. Шума, звука. Седите се спокойно сами в стаята. Вижте колко е приятно и колко е хубаво. Затворете очи. Когато ги включиме тихата музика, когато сме спокойни, наистина стимулацията към мозъка е много по-малка и позволява ние да регулираме тези честоти на мозъчните вълни. През 2008 всъщност завърших Neurofeedback в Лондон при професор Кропотов. И тогава за пръв път разбрах как мога да контролирам фокуса си, как мога да контролирам концентрацията, как мога да контролирам вниманието. Аз няма какво да чакате този момент да го кажеш, сега се концентрирай, пък сега внимавай, пък сега насочи фокуса си към еди какво си. Просто слагаш сензори на ръката, значи ние отделно работиме с мозъчни вълни, но тези упражнения ги правихме с сензори на ръката. Включвате в програмата специален софтуер и ти чрез управление на мислите си рисуваш картини, преместваш предмети, т.е. ти се научаваш да бъдеш точно там в фокуса и вниманието. И разбрах тогава професор Кропотов е един от мога да кажа извора на Neurofeedback. Тогава той ни обясни, че концентрирайки се, фокусирайки се, ние де-факто контролираме мисълта. Вижте колко е хубаво. Здравейте на всички, които сте тук при мен. Джаки, не е лошо малко да се отместиш. Той е Дени тук. Та, ето какво правиме. По някой път слагайте сетапи за уши, слагайте тихата музика. Прекъснете всякаква връзка с среда и така, когато правите това правилно, разбира се, храната също е много важно. Тук за медитациите не вкусвате нищо, не изпитвате нищо, не чувствате нищо. Тогава вие се определяте точно от какво? От вашата мисъл. Когато тялото иска да се върне в емоционалното си минало и осъзнавате, че вниманието ви е насочено към тази емоция, към която се фокусирате, там поставяте и собствената си енергия. Просто смуквате енергията си, за да я доставите в миналото. Трябва обаче да се върнете в този настоящен момент. И по този начин вие спестявате. Защо? Защото много хора не прощават през живота си. Кога се случи това? Питам една 50 годишна жена и тя казва преди 40 години. Аз казвам, и от 40 години ти не можеш да простиш, от 40 години ти постоянно се връщаш в спомене, както ви казах, пък споменът е свързан с емоция и тази емоция пък се изживява отново и тази емоция какво? Хаби нашата енергия. 40 години тази жена е хабила своето време и своята енергия, за да влиза в ситуацията на обида, на разочарование от някой си, даже вече забравях от кой, няма значение,
да речем от роднина, от брат, от сестра и така нататък, 40 години, вместо тази емоция, включваща енергия и време, да бъде отдадена за нещо друго, което може да развивате в собствените си тела. И аз казвам, по-добре простете сега, веднага, по-добре късно, отколкото никога, за да можете от този момент нататъка да нямате тази емоция, няма да получите амнезия, няма да забравите нищо. Просто този спомен няма да има вече пагубната емоция оттам и енергия, която да черпи от вас самите. Просто ще бъде като на един филм, на който няма да обърнете внимание. И тук ще ви дам един пример. Една учителка дойде при мен с паническа атака и аз трябва, разбира се, да разбера какво е натрупването в нея. И стигаме до една ситуация, много светкавично е ставало, във влака с децата. Вратата се отваря на вагона и учителката изпитва някакъв невероятен ужас. И аз се казвам, добре, сега ще работим върху този ужас, тая внезапност. Всяка, не, аз съм отработила вече. В същото време почва да плаче. Ето това е доказателството, че съществува ситуация, в която емоцията не е изчистена. Ако тя беше изчистила емоцията, нямаше да има тази енергия отново и фокусиране и време да започва да плаче. Тоест нямаше да има емоцията. Разбрахте ли сега примера, който ви дал за какво става въпрос? И ето защо тези навици са трудни за промяна. Защото те изискат специален механизъм. Не може да се тръгва така да изчистваш нещо и да кажеш, аз съм го изчистила. Аз съм простила, аз така. А всъщност не е така. Хората заблуждават самите себе си, а пък сутрин като отворят очи почва, няма никога да я простя. Аз така. Хоп, променя се веднага. Какво? Още от сутринта вие сте в миналото. Вие живеете в миналото. Къде е картата на бъдещето? Къде са мислите, които ще направят хипотеза номер 2? Дупка, зиро, гевре. Точно така казвам. Така, аз мисля да направя втора част на предаването, защото имам малко работа сега. Като започна да говоря, не се спирам. Добре, ще направя след около час продължението. Окей? To be continued. Чао! Обичам ви за сега. Чао!